Поставете свинско месо в ренде. Поставете клечки за зъби с скилитки чесън. Гответе 20 минути в казана с вода, сол и зърна черен пипер. Извадете клечките за зъби от рендето. Вземете месото. Нарежете на парчета. Запържете в тиган с растително олио. Подправете с черен пипер, сол. Запържете от другата страна. Подправете по същия начин. Разтопете маслото в тигана. Полейте месото. Поставете месото в чиния. Обелете една глава лук. Нарежете на тънко. Запържете в същия тиган. Разклатете буркан с чесън, докато се обели. Наситнете скивитките чесън през рендето и сложете в тигана. Подправете със сладък червен пипер. Провансалски билки. Едра сол, смляна в хаванче. Черен пипер, смлян в същото хаванче. Сложете кисели краставички, нарязани на шайби. Разбъркайте добре. Подредете парчетата месо. Налейте бира. Гответе 25 минути. Изплъкнете краставичките във вода. Подсушете с хартиена кърпа. Нарежете на шайби и сложете в купа. Обелете една червена глава лук. Нарежете лука на тънко и сложете в купата. Добавете консервирана царевица без течност. Ситно нарязан магданоз. Лимонова кора. В кисело мляко. Добавете прясно изцеден лимонов сок, зехтин, люти чили люспи, сол, черен пипер, мед. Разбъркайте соса. Разбъркайте салатата със соса. Сготвеното свинско месо с лук става сочно и крехко. Перфектно заедно с всякаква гарнитура или прясна салата.